Историята зад създаването на Лидер Академия е една среща на 3 човека преди 8 години, които искаха едно и също за младите хора – да имат среда за развитие. Мисията на Лидер Академия, ако трябва да използваме метафората за растение, е, че ние сме в основата на кариерното развитие, което е семенцето, което е индивидуалният потенциал на всеки един младеж. И целта е да ги поставим в точната среда, което означава почвата, за да се роди плода, което е кариерното им развитие и да бъдат щастливо наети и да действат някъде, ако са в компания, а пък ако решат да са по пътя на предприемачеството, да правят нещо, което наистина ги пали. Участието ни в инкубатор Растеж ни помогна в менторинг, като workshopи, които бяха много интересни, много практични, много полезни, но преди всичко с комуникацията между организациите и споделянето на проблеми по пътя, ако щеш, и възможности как можем да си партнираме. Но ключовата дума тук е общност.